няма такова скрипче, разбираш? Аз ще му направихме и бах ти пойно ти пръщи. Аз се опъвам ръците и вята матика надолу. Аз няколко пъти през загубвам хоризонта и пада. Никой не знае къде падам, аз не знам ти и ни бе. Даже не разбирам. Оле, Заклянца, като падам, даже не разбирам, че съм паднал. Ушканте ме Аз не мога да разбера кога съм движен и кога съм спал. в земята. Обаче уникалното клипче ми просто, ако знаете. Стигам го цялото каране. Човек, гледай за какво иде реч. Голяма зима. Дай някъде да влезем на топло. Аз не знам. Не, тук излезе долу на началото на как. Не, бе, да там сме надолу. Е, там наляво. Айде да вървим, че тук ще умре. Толкова заварим, ма къде да ходим?